Здравейте хора, нашата спирка сега е на пазарът Илиенци. Сега слезнахме от 108 до 2-3 минути ще сме при вас да ви покажем. За първи път аз ще отида от 10 години, когато бех с майка ми. Как от 15 бе? Ами, последно на толкова съм била, когато съм идвала. Аз когато идвах с майка ми бех на 10. Без майтап. Аз не съм майтапа. Него нашия син, където само блести малко и някой път е кисел. До след малко, като влеземе в Илиенци, пак ще ви пуснеме. Здравейте хора, пак сме ние. Ето го вече и да го покажем така отблизко. Така. И жената. Здравейте пак. Къде е с малкия тук, къде е недоволства някой път. Какво мога да видите? Играчки, абе като китайски магазин, с две думи. И така. Сега влизаме. Ето тук има пак периферия, глупости, колони, тем подобни. Тук има шапки, такива неща. Ето пак. Да, има шалчета. Има татуировки. Които не са истински. Ето тук е една госпожица, къде бута малкия. Сега тук дойдохме за първи път по толкова време да разгледаме. Има раници като цяло. Да, ето ги раниците. Сакове също. Сакове за дечвърлигата. Панталони. Да, ето ги. Куфари за път има. Да. Общо взето всичко има тук. Да. И са неизгодни цени. Ебе, баш ще изгодни, не знам. Преди беха такива, сега не са чак толкова изгодни. Има обувки, яките, какво се сетите. И така. Има панталони за малките. Ето тук може да видите, където минах. Има, ето може да видите. Големи казани има. Има шапки. И общо взето, ние сега имаме една мисия. Понеже събираме лабубута за малкия. И дойдохме да видим къде точно има лабубута. Тук на този пазар. И да ви разведеме с него. Има имашки, ето мога да ви покажа. Като цяло има и ето нашата спирка при лабубутата. Да ги видим сега. Само да ги покажа на хората. Ето ги лабубутата. Това е някакво ново. И ето това също е лабубу. И това също е лабубу. И малко по-късно пак ще се появи. Да. Купихме си две лабубута, едното е гигантското, Кена, Его. И другото е седналото. И сега може да го покажем жената как го отваря. Седналото и да ви хареса. Има още щандове с лабубута, къде виждам от тук. Да. Еги. Хайде да ги видим тук. Егите щандата с лабубутата. Пак има такова. Ето още едни тук лабубута. Общо взето на спеда има лабубута, кенове и тем подобни глупости. Хубавото е, че са оригинални. Да, особено е тея тук. Да. Това е най-хубавото, че са на Pop Mart. Оригинал. Да. До след малко. Ето да сега жената. Да, къде си купихме лабубата. Ето това, което го нямахме.
Сега ще ви покажа и другото, което много го търсихме. Да, и го намерихме в базара Илиенци. Да. Така. Така. Почти, честно казвам. Събрахме всички. Да, цялата колекция събрахме почти. Да. Извинявайте, че не говоря, просто прибирам нещата. Не, тук долу са. Това ще го обобщим в къщи. Което се прибереме. Така, надявам се да ви харесва това видео, което правим за вас, да го харесате, да го лайкнете, той се същото и да го сабскрайбнете и да го споделите с родители. И приятели най-важното. Да, уважаеми лети хора, сега се прибирам, че жената я изпратих да взема майка ми от болницата, че явно е свършила по-рано работа. И за вчерашния коментар на моя приятел братлето машинката, да му кажа, че окото ми беше зле, затова чаленджа го правих с очила, защото ме дразнеше доста окото и нямаше по друг начин да го закрия. Сега да си сипа малко вода, преди да ви покажем, по-точно преди да покажа аз какво сме купили от Еленци точно. Еленци беше бая голема жега, верно, ама един момент. Така, беше към 35-36 градуса, некъде са, като се прибрахме 32. Много ми е странно, що толкова. Его малкия, където спи, чай само да вземеме пликовете от пазара днеска. Така че малко е кофти с една ръка и да снимаш, и да вадиш. Жената ги е сложила в един плик. Ги покупките. Сега чукай да ги сложа, да ви ги покажа. Айде отиваме в кухнята, че малко по-светло. Хоп, забравих си очилата, извинявам се. Окото сами е по-добре, що годе. Ето оставяме това. Така. Сядаме. Мърдаме чашките. Ето сега ще ви покажа точно какво взехме. Точно, извинявам се, че ръкомахам. Взехме това. Има за 20 лева си струва. Сега започваме да отваряме бавничко, да не скъсаме кутията. Така, явно е залепена стабилно. Много стабилно лепил. Готово отворихме без да скъсам. Сега се чуя, явно е той кен. Къде аз си мисля. Я да видим. Много странно. Слабово лилаво в кен. Виждате ушичките отгоре. Да. Много странно. Его. Това ми се падна. Защото мислех, че е това другото. Секрета, където ама и това. Това пак е яко. Ето това ми се падна. Сега го прибираме. Извинявам се за шумоленото темпо да ми такива глупости. Показвам друго, какво взехме от сет серията. Това, че го нямахме. Това е доста прилично, седнало. Его това, къде го търсихме най-много. Където е от Energy серията. Остана ни само кремалото и ще го вземем други път. Ето и това го взехме. Пак от Energy серията. Така. Но имаме един сит серията, където се чуда май го взехме. Май така мисля, ама сега ще видим. Така. Отваряме пак бавно кутията, че да не я скъсаме. Отваряме. Така. Секрета го имаме, ако нещо кафяво. Та ще видим. Аз да забравих да покажа пликчето, така изглежда по принцип. И отваряме. Малко трудно се това.
Това е секрет? Май това е по-различно от другото, къде го имам аз. Я да видим. Да. Ето му и картата. Найс! Това е добре. Сега да му сложим и щипалката. Секрет. Това е добре. Май това е оригиналното. Ще го оставим пред повторката за малко по-натам. Така че надявам се да ви е харесал клипа, да го сабскрайбнете, да го харесате, да го разпространите на ваши роднини, приятели, което правя за вас. И така че това ми се падна. Това и ето това. Лека вечер!